Ти, Боби, с обувките ли? Ненормалник. Танката с цигарата, сериозно ли? Отказали се? Да, бе! Аре, бас! Аре, давай! Леле! А, тук на бухове, не гледаме! Тие пушите, че издърхте, ще врабля това. Миля, ходи ги с гонболци. Аз съм си гирата, че издърхте. Да, отивате къде. Я се лягай! Ай, но ти яде съм тук. Да не паднеш, ей! Ей, от там са нагоре! Къде има нагоре? Ей, от там са нагоре! Ей, ама рипнете! Ето тук гончо, жуй на коля! Нема? Е, не, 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 не! Още малко! Да, бе! Още малко, ти е толкова! Айде, бе, Борко! Аз не мога плувам, не! И това беше последния път, в който видяхме Боби! Аз съм безмъщен! Ей, оттам! Колко те е страх, бе, Борко? Много, бе, ти утре, знаеш тук как се види. Я трепери цели. Иланката с братвата. Убиец. Айде, Боби. Айде, скаче, бе. Ба се трябва, бе. Айде. Ау! Вау! Добре си, жив си! Е, отстал! Че не знам къде се намираме. Я съм бил много лудно. Вау! Ето, че след толкова време отново съм с камерата в ръка и ми е супер странно. В момента се намираме в община Невестино, село Пастух. И това е чисто райско кътче. Единственото досадно нещо като при всяка река са мухите и други боболечки, които лазят наоколо. Като цяло от може би 1-2 месеца не съм ходил никъде. От сега нататък планираме и така да се разхождаме с приятели. И ако това ви харесва за клипове, разбира се, ще го правя. Вече съм от може би 2 часа тук. Няколко пъти изскочихме в реката. Остава да опънем и моята палатка, защото те вече са си опънали тяхната. Така както ви питах и на лайфа, и тук ви питам, желаете ли да правя такива влогове? Ако да, може да ударите на лайкче. И разбира се, ако сте нови в канала, може да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Колко дълъг ще стане този клип, никой не знае. Всичко зависи от това колко издържи батерията на камерата и колко други простоти ще направим. Другото, което е, нищо от това не е планирано, буквално снимам каквото се случи, така че нямам идея какво може да видите до края на този клип. Е, това е чист неандерталец. Спи, бе! Аре, мис! Не ти иска бирата? Повече за мен имаш 3. Колко има? Майко мила! Аз още не съм си изпил монстърчето. Има бува, бе! Има бува, бе! Е, това е модерно сушене. С салфетки. Браво, добър си! Добре, аз.
Гледай как се скри. Шляпни таз до пара. Оу! Айде бе, жабо! И го разтъпи! Чега, не дръж така, не бъде скоро! Да се вижда как кръгва земята! Добре! Леле! Ау! Айде, бабе! Айде, бат Георги! Оу! Да! Е, кой ги? Това е домашно, бе, майки! Айде, хора, време да си лягаме. Айде, бе. Така, стой сега. Е, ти ще снима, бе. Какво? Аре, ще снима? Е, не знам. Какво съм снимал това? Светкайте. Той сега. Пращат му личите покат. Леко се буди палатката, бе. О, събра всичко. Опа. Не мога да го забием. Дигай, бе, кека, бе. О, си го, аре, отвари вътре да влезе на него. Ей, абе, ти си, абе, думи нямам, бе! Я мислим тук от вънка да спием, ако нема ще сми, чек да спием. Не ще направим на капучо. Така, идеално е положението. Направо прекрасно. Само дето отделото е малко. Ако... Айде, Васе. Леко пази пръчки, защото ще трябва. Аре. Аре, де! Аре, дупай. Така, чувал номер едно вътре. Така, две. Айде. Каза се бличам, топо ми е. Нека, дръпни го, бе. Вася, аз ще се съблики. Да се бличам. Стой, жега ми. Готов ли си за мен? Изрод. Моля, така по-водо, бе. Къде сте ми изводи? Чекай, чекай, нека. Не, не, май. Чекай за Крим гъдо. Някъде ти спим, бе. Е, лъгало си. Добре, аз съм съгласен, лъгал. Слушай се. А? Това че го изрежеш. Не знам. Не, че го изрежеш. Красив ли съм? Най-красив. Най-красивия, нали? Не, а, боболечка! Излизай! Ами хора, нямам идея какво се е получило. Буквално мина деня и нямам идея колко момента съм заснел. Ама каквото е станало, станало.
В момента сме в палатката и се приготвяме да спим. Колко е часа? Колко си зре? Не знам. Един без 25. Един без 25. Набичили сме се трима човека в палатката. Чакай. Това беше Могъс. А? Беше Могъс, къде го пипна. Така. Нямаме възглавници, супер е. Да, нямаме възглавници. И мале, то главата ми се откърти ужас, така изглеждам пълен дебил. И последният човек в... Мама се те пребава. И последният човек в палатката е брат ми. Тук всичко е вода, бе. И ми пада батерията между другото. Мале, ужас. Супер е. Идеално направо. Айде хора, лека нощ. И така, след като изобщо не се наспах, предполагам и другите, сутринта станахме, изчистихме всичко, както виждате, и просто си тръгнахме. Та със сигурност ще си правим още такива малки екскурзии, така че ако искате да ги гледате, струшете тежко лайк бутона и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Това беше всичко от днешният епизод. Чао, чао!